След бурната и непредсказуема енергия през последните месеци, най-после звездите ни подаряват една спокойна и балансирана седмица, в която да направим последните изводи и да влезем в новата година стабилно стъпили на основата, изградена от нас в миналото. В понеделник, 29 декември, Луната е в знак Овен. Заряд огнена енергия още от самото начало на деня ще ни провокира да се хвърлим в дневните задачи с повишена активност. Ще чувстваме повишена динамика до края на работния ден. След това Луната се премества в знак Телец. Енергиите се успокояват и не заземяват. Вечерта е подходяща за спокойни размисли и разговори в темата финанси и материално благополучие. Последните дни от декември и целият месец януари е подходящ период за преразпределяне на финансовите средства. Съвет за деня получаваме от картата Лятно слънцестояние. Вдишай дълбоко и приеми огнените мъжки енергии. Изгори в тях всички съмнения, колебания и страхове. Изправи се и действай смело. Отстоявай своето. Преследвай целите си. Гръбни наградата. Претвори идеите и мечтите си в реалност. Изкови желаното бъдеще. Кой друг, ако не ти? Кога, ако не сега? Запретни ръкави и действай. Във вторник, 30 декември, към енергиите от понеделник вечер се присъединява важен аспект с възела на миналото – южния лунен възел Кето. Анализът на досегашните ни финансови модели продължава и започваме работа по тяхното преструктуриране. Отказваме се от тези модели, които вече не работят, и правим планове за пренасочване на средствата си в други сфери или схеми. В същото време обаче запазваме тези модели, които към момента се оказват работещи, и правим планове за тяхното разширяване. Бъдете внимателни към моментни снимки от миналото, които се появяват в главите ви. Не бързайте да ги отхвърляте. Те не са дошли случайно, а ви носят специално послание, на което да обърнете внимание. Да ви напомнят за стара грешка, от която да се предпазите за напред, или за позабравен успех, който може да ви послужи отново. Енергиите ни предразполагат към празнично и въздушно новогодишно настроение, а ни потапят в заземяване, обмислене и планиране на рационални действия, които биха ни дали сигурност и опора в бъдещето. Намесата на Сатурн насочва вниманието ни повече към дисциплината, отколкото към предстоящото веселие. Ако сте решили във вторник да осигурите подаръци за близките или гостите си, имайте предвид, че Венера в Козирог ще ви насочи към избор на практични вещи. СМС от космоса за вторник получаваме от картата Алдебаран. В съвременното общество добродетелите чест и почтенност не се ценят високо. Дори напротив, смятат се за слабост. Когато избираш между моралните ценности и бързата непочтенна печалба, помни, че Вселената те наблюдава. Сърцето ти знае кое е правилното решение за теб. Сряда, 31 декември е спокоен ден. Отново енергиите ни заземяват и отново в главите ни се въртят темите за финансите и материалното ни състояние. Но днес към тях се включва много важен аспект – Суран. Той може да ни подхвърли нови, изненадващи и революционни идеи. Към вечерните часове Луната напуска Телец и се премества в знак Близнаци. Сериозните мисли и планове постепенно ни напускат и най-после можем да се позволим да ни завладее онова празнично новогодишно настроение, което ни липсваше през последните дни. Новогодишната нощ ни обещава приятно и леко общуване, весело настроение и приятни изненади. Какво да направим, за да се отворим за идеите в сряда, ще ни кажат звездите чрез картата Съзвездие Везни. Върни се към баланса. Внеси корекции в тези жизнени сфери, които залиташ в едната крайност. Има ли в живота ти равновесие между работата и почивката, между получаването и даването, между материалното и духовното, между личните цели и обществените задачи? Балансът ще ти придаде чувство на увереност и стабилност. В четвъртък, на 1 януари, се събуждаме с желание за срещи, общуване и дори за пътувания. Луната е в Близнаци между Кето и Рахо, между възела на миналото и възела на бъдещето. Този аспект ни подава енергия, която ни потиква да се срещнем с хора,
с които отдавна не сме общували, и с такива, за които имаме планове. Възможно е тя да ни върне в нашето минало с 10 или повече годишна давност. Естествено е да ни завладее носталгия, когато отново се завърнем в родното си място, когато се срещнем с позабравени роднини или с бившите си съученици. Но освен носталгията, в този ден се включва и рационалният анализ. Къде бях преди 10 години? Какво постигнах от тогава до днес и колко се е променил живота ми за този период? Убедена съм, че всеки ще намери причина да се гордее със себе си. Тези енергии ни се дават, за да влезем в новата година, усещайки под краката си твърдата основа на миналото, осъзнавайки силата си и придобивайки спокойна увереност, че имаме тази сила и за в бъдеще, за да се движим напред и нагоре. Обърнете особено внимание на сънищата си в нощта на 1 срещу 2 януари. Как да привключим вниманието си от настоящето към миналото, съвет получаваме от картата. Селена, бялата луна. Ти не си сам. Небето ме изпрати, за да те приютя в моята майчина прегръдка. Ние си обичан и защитен. Вслушай се в съветите ми. Постъпвай сърцато и честно. Работи за разцъфтяването на добродетелите си. Проявявай към другите състрадание, прошка и любов. И аз ще поставя на пътя ти късмета и успеха. В петък на 2 януари енергията се движи по инерция. Срещите и общуването продължават, но до обяд. След това луната преминава в рак и настроението рязко се променя. Вече до краен предел сме изпълнени с празнична суета, с впечатления и с общуване. В следобедните часове ни завладява желание да отдъхнем в тишина, да поспим и да се осамотим. И това е нормално, защото цялата информация под формата на разговори, впечатления и преживявания трябва да бъде преработена от нервната ни система и от енергийните ни структури, за да могат тези преживявания да намерят своето място в нашия вътрешен свят. В петък вече усещаме енергиите на пълнолунието, а то, както знаем, създава допълнително емоционално вълнение с вероятности за цунами. Най-доброто, което можем да направим, е да изключим телефоните и телевизорите и да останем с вътрешната си тишина. По прогноза не се очакват снеговалежи, но ако и тази зима трябва да преживеем период без електрозахранване, то петък е идеалният момент. Съвет за този ден получаваме от пролетното равноденствие. Дарявам те с мощна енергия. Къде желаеш да я вложиш? В обучение и преквалификация. В кариерата си, в семейството си, в дарбите си, в творчество, в пътешествия и опознаване на света, в търсене на наслада и удоволствие от земните блага. Ти, чрез всеки свой избор, определяш посоката на живота си и чертаеш бъдещето си. Избирай мъдро и ползвай енергията, която ти нося, за добро. В събота на 3 януари ни очаква пълнолуние в знак Рак. Не планирайте задача за този ден, защото той ни се дава за лентяйстване и отдих. Няма да имате достатъчно енергии за активна дейност, защото върви обратен процес, а именно за енергийно презареждане. Пълнолунието в Рак не само ни насочва към дома, семейството и любимите ни хора, то включва чувствата ни. Те стават катализатор на отношенията ни. Аспектът с възела на бъдещето, северният лунен възел Рахо, прибавя допълнителен елемент. Ето как бихме могли да се възползваме от периода на пълнолунието. Аналитичният ни ум преди няколко дни е отсял хората от миналото и от настоящето ни. Определил е с кои от тях е добре за нас да продължим хармонични отношения. Пълнолунието включва чувствата ни към този процес. Сърцето ще потвърди направеният от ума избор или ще го отхвърли. Рахо ще ни помогне да погледнем напред, да видим как се развиват тези отношения не само сега в настоящия момент, а и как биха се развили и за напред. Денят е подходящ за общуване с деца, внуци или младежи. Те ще внесат свежест и лекота в живота ни. Как да превключим вниманието си от ума към сърцето? Отговор получаваме от Алгол. Целта на трудностите е да събудят героя в теб. Герой е не този, който не се страхува, а този, който надмогне страховете си и ги надхитри. Във всеки от нас дреме победител, но той няма причина да се пробужда,
докато не се появят препятствия по пътя ни. Точно те стават причината за нашата трансформация и напредък. В неделя, 4 януари, презареждането продължава заедно с желанието да помързелуваме и да се починим от богатите празнични трапези. Препоръчително е да посветим времето си на меко общуване с близките си или с тези, с които можем да се отпуснем и да бъдем себе си. Възможно е в разговорите да се промъкне сериозна нотка с обсъждане на отговорностите, но добрият и спокоен тон ще се запази. Как максимално да се възползваме от енергиите в неделя, ще ни кажат звездите чрез картата Вега. Вселената ти е дарила с творчески талант. Той е толкова естествен за теб, че е възможно да не оценяваш неговата значимост. Помисли, кое е това нещо, в което си добър, което ти се отдава с лекота, от което получаваш удоволствие и не усещаш как тече времето, докато си потопен в него. Постави го на централно място в живота си и го споделяй с другите. Такава прекрасна седмица ни очаква, без резки промени и сътресения, с балансирано внимание навън и навътре, с енергии напълно подходящи за завършване на старата година и за навлизане в новата. Ще посрещнем с промени, които сами сме избрали. Ще се радвам, ако връзката ви с мен е сред тези стари приятелства, които предпочитате да вземете със себе си и през новата година. Пожелавам ви весело посрещане на празника и щастлива нова година. До скоро!